Здравейте отново с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща, скъпи приятели. Спирам се на един въпрос, изпратил от Ангел Иванов, който е доста кратък и интересен. Запазват ли трофеите, които печелят в състезанията, пилотите от Формула 1? Интересно е, че в различните отбори има различна политика по отношение на съхранението, на запазването на трофеите, като в голямата част от случаите отбора държи да запази купата в своята витрина. Рон Денис, например, не позволяваше изобщо на нито един от своите пилоти да си помисли дори за получаване на трофея, който да остане при него, но се правят копия на купите, така че пилотите получават обикновено копия на оригиналните трофеи, които са получили на подиума. В Red Bull постепенно в последните години по същия начин подреждат купите си в централата, когато човек влезе в Милтън Кинс, в основното фойе, те са в подредени върху стъклена стена. Знаете, че голяма част от тях бяха откраднати, полицията намери и историята е много интересна. Пилотите обаче също държат да имат особено някои от трофеите и примерно при отбори като Уилямс, да речем, част от оригиналните трофеи са при състезателите, а в музея на Сър Франк са копия. Но те са толкова добри, че човек едва ли може да направи някаква разлика. Сега има много различни жестове, които отборите правят към своите пилоти. Помните, на времето Ферари подариха последния болид, с който Найджел Менсел се състезаваше. Сега Макларен ще подарят болида на Фернандо Алонсо, с който той ще кара на 500 мили на Индианаполис, независимо, че това е едно единствено състезание. В крайна сметка този болид после ще отиде в музея на Фернандо. Ако Господ го осъществи, нали, просто нещо се случи, той спечели каквото и да е, също ще отиде в музея му. Така че общо взето политиката е тази, оригиналните трофеи се запазват от отборите, а пилотите получават копия от спечелените купи. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.